Здравей, доктор Калчев. Ние се познаваме добре и друг път си гостувал в студиото. Една много кратичка визитка. Провеждате първите операции в България на простатата с лазер през 2009 година. Опит с всички лазерни системи. Защитил си дисертация на тема лазерна хирургия на простатата. Сега в момента работиш с един от най-съвременната лазерна технология и оперираш с последната разработка на тази технология. Сега ще ни разказваш точно какво представлява, с какво този лазер всъщност се отличава от другите. Лазерите претърпяха голяма еволюция, като всички останали видове техника през последните години. Ето, факт е, че от 2009 до 2014 година, за около 5 години, се смениха няколко генерации лазери. Условно можем да кажем, че този, с който ние в момента работим, е четвърта генерация лазер. Той е базиран на тулиум технологията, която има много предимства. Едно от основните предимства е много малка прониквателна способност. Това е 0,2 мм. Няма сравнение с другите стари лазерни системи, при които в пъти е по-голяма. Да, можем в голяма дълбочина с много голяма прецизност по отношение на важни структури, които имат отношение към задържането на урината, към слизането на урината от бъбреците. Също така голяма предимство на тази система е нейната мощност. Затова казваме, че тя е четвърта генерация. Виждаме го в момента. Колеги, я го пуснете на този монитор до нас, за да може доктор Калчев също да вижда добре. Това е началото на една операция, при която ние специално подбрахме една изключително голяма простатна жлеза. Виждате как този лазер с много голяма сила и много бързо отнема тъканта, почти никакво кървене. Лазерното влакно се движи. Изпарява се, да. Тези балончета, които виждате, са изпарената тъкан. Виждате, тук работиме на 200 вата мощност, което е в момента максимална мощност. Най-силната. Да, какво ни дава? Вижте с каква скорост се отнема. За неспециалист е трудно да се прецени, но това е изключително бързо отнемане на тъкан. 200 вата ни дава възможност, освен за по-голяма прецизност по отношение на кървене, за много бързо премахване на жлезата. Ние работиме виждате с камера, на монитор, получава се изключително голяма прецизност. Ти каза, тук сме избрали така изключително много по-голяма като размер. Да, жлеза, около 9 пъти нормата. Тоест, ако приемем, че... Значи може и доста така... Може да се прави с тази лазерна система, няма ограничение по отношение на обема на жлезата. Това трябва да се знае. Особено за много пациенти, които са с катетри, те нямат, много голяма част от тях нямат информацията за това, че могат да свалят катетера. Тоест мощността ни дава скъсяване на времето, дава ни на самата оперативна интервенция, ни дава възможност да работим много големи обеми. Годините имат ли значение? Нямат значение. Значи, ако на един пациент може да се даде упойка, то той може да бъде опериран. По-голямата част от пациенти се правят с упойки, при които не се отнема съзнанието. Тоест операции преминават доста леко. А преди това какви изследвания трябва да бъдат направени, за да се стигне до такава хирургия? Прави се стандартната диагностика за простатната жлеза, за да се уточни какъв е характер на заболяването, дали то е доброкачествено или злокачествено, и стандартните изследвания, които са необходими за влизане в операционна. Тоест, това са един комплекс от изследвания, които са сравнително банални. Тук виждаме също така... Това е подготовката на операцията. В цялостна опойка ли е пациента? Не, тук е в спинална опойка, т.е. това е една опойка, при която не се отнема съзнанието на пациента. Това е оптичната система с камера, с която ние работим. Която ви позволява да виждате какво ние имаме пълна прецизност. Ето тук се поглежда мехура, за да се види къде са каналчета, които носят урината от бъбреците, за да бъдем максимално прецизни. Работи се с очила. Хубавото на тази лазерна система е, че тя няма проникване през водата. Можем да работиме, няма никакъв риск от пробиване на структури. Старите лазерни системи, с които аз започнах да работя, бяха много агресивни по отношение на преминаването през водата и трябваше да бъдем много прецизни. И все пак при какви така проблеми може да се използва този лазер и въобще... Този лазер може да се извършват голяма част от процедурите на долния уринарен тракт, т.е. на долните пикочни пътища, предимно за простатна хирургия. Той може да бъде използван при основното заболяване доброкачествена простатна хиперплазия. Също може при рак на простатата. При рак също може? Да, може при случаи, когато имаме нужда от дезобструкция, т.е. от отстраняване на обем жлеза, за да може човека да възстанови нормалното си уриниране. Това е обикновено при пациенти, които са с катетър. Кога така се случва това, за което казвате, нормално уриниране? В какъв период от време всъщност е нормално един пациент да се възстанови? Практически тази операция позволява възстановяване на уринарната струя на следващия ден. Тоест няма нищо общо с класическата простатна хирургия, при която ние
изчакахме 7-8 дена до 10 дена да се възстанови уринирането. Ние имаме практическа възможност да свалиме, да накараме пациента да уринира още на следващия ден. Обикновено до 2-3 дена преминава отток от операцията и е абсолютно безопасно вече да се премине към нормално уриниране. Да. А потентността след една такава операция подобрява ли се? Защото това също е така. Този тип операция не повлиява потентността на пациента. Трябва да го знаем, че лазерната хирургия е изключително щадяща, тъй като тя прониква от вътрешната страна на капсулата. Нервните снопове, които имат отношение към сексуалната дейност, минават отстрани от външната страна на капсулата. Така че този тип, ето това е една много хубава диаграма, която това е дълбочината, за която ни казваше в началото на проникване. С което ние работиме четвъртия подред в виолетово, 0,2 мм. За сравнение, всички останали лазерни системи са огромни. Този, който е 10 мм, не се използва отдавна. Диодният лазер е в някои държави, където пише 5 мм, е забранен. Холмиум лазера в най-вдясната част. Имаме тук и 10, което това е най-старият. Това е старо, да. Това вече не се използва. Това са първите лазери, които са... Те са повече експериментални системи. Това е една схема, която много добре демонстрира как се премахва жлезата. Виждате увеличената простата, отгоре е мехура, извършва се една голяма кухина. Това, което виждате вдясно е край на операцията, но ние дори толкова не оставаме тъкан. Да, ние сме още по-радикални. Да. Тоест, тук изглежда, че има около 2-3 мм тъкан, ние и толкова не оставаме. А защо е по-добре да се прониква на по-така малка дълбочина? Защото колкото повече премахнем от тъканта, толкова по-добре. По принцип, по-бързо заздравява раната, тъй като простатната тъкан не е с добър метаболитен индекс. Тоест, тя по-трудно заздравява, по-трудно епителизира, по-бавно протича възстановителния процес и ако остане простатна тъкан, е по-висок развитието на рак в бъдещето време за този пациент. Добре. Доктор Калчев остава още няколко минути с нас. Задавайте въпроси към него. Той ще ви отговори, за да направим онлайн консултацията в предаването. Сега ние продължаваме в отблизо с доктор Илия Калчев, с който си говорим за най-новата лазерна технология за лечение на простатата. Въпросите към него се трупат. Знаете, само ние ви даваме тази възможност за онлайн консултация с нашите лекари тук и нашите консултанти. Ще продължим разговорът с него. Той ще отговори на всички въпроси. А вие вижте сега накратичко какво остава до края на предаването. Остава да видите. В часът на здравето най-новото поколение лазер за операция на простатата. Възможност за онлайн консултация с уролога доктор Илия Калчев. Какво вдъхнови един 24 годишен студент да направи първият филм за Ботев от 45 години насам? Искрен Красимиров с малко известни факти за легендарния революционер и поет. Какво, къде и кога не бива да пропускате в календар на седмицата? Вижте истинските неща отблизо. Така, в общи линии аз сортирам това, което сте ни писали. Въпросите си как мога да се свържа с вас, да запиша час за преглед. След предаването ще дадем обратна връзка с доктор Калчев и телефон за връзка, разбира се, с него. Други чести така въпроси са в крайна сметка какви са симптомите? Какво трябва да сигнализира на хората, че имат проблем? Симптомите се дължат на така нареченото обструкция, затруднено уриниране. Обикновено това е очистяване на уринирането, отслабване на струята, увеличаване на нощните ставания. За уриниране трябва да се знае, че нощните ставания не са само функция на простатната жлеза, те имат отношение към общия воден баланс на организма и към функцията на сърцето, функцията на съдовете на долните краници, но обикновено нощните ставания най-често се дължат на простатна симптоматика. Колко често, да речем, трябва да ни подскаже, че ние не... Повече от 2 ставания, ние приемаме, че повече от 2 ставания на нощ вече става проблемно, да. Трябва да имаме някаква диагностика. Те могат да не се дължат на простатна причина, но е хубаво, нали, да се изясни точната причина. Възможно ли без симптоми, да речем, наистина така да се развива един проблем, за който мъжете да нямат ориентация, че се случва абсолютно нещо, възможно е, тъй като мехура в първоначалните стадии на развитието на увеличената простатна жлеза компенсира с това, че той става по-мощен. Силата на уринирането се усилва, т.е. той компенсира до някаква степен до момента, в който вече не може да се компенсира това нещо. Също така, за съжаление, най-неприятният тип заболявания на простатната жлеза, раковите процеси, протичат абсолютно безсимптомно. Има пациенти, при които може да няма никакви симптоми, да влязат направо в доста напреднали форми на това заболяване. Затова ние препоръчваме след 45 години мъжете да правят профилактични изследвания. Всеобщо известно е как се правят те. Пускат се туморни маркери, посещава се уролог. По този начин човек си гарантира, дори да има нещо,
то да бъде в лечима фаза. Да, естествено, и той да е спокоен. А най-честите причини какви са така за промяната? В простатата симптоматика. Да, само възрастта ли е причина? Защото често се споменава. Възрастта е основен фактор. Не са известни напълно етиологичните причини, които предизвикват увеличението на простатната жлеза, както и на раковите заболявания. Намесват се много фактори, които са от ендокринен характер, но факт е, че има пациенти, които са доста възрастни с нормално развити жлези, т.е. там нямаме увеличение. Имаме лично съобщение, аз затова няма да споменавам името на човекът, който го е написал. Възможно ли е честото каране на колело да бъде така предпоставка за по-нататъчно развитие? Не, това не се приема, че е рисков фактор по отношение на простатната жлеза. Тази хронична травма върху тазовото дъно, която е свързана с голямо колоездене, може да предизвика възпалителни процеси, но тя няма отношение към увеличението на жлезата. Да, защото се говори и дори във форуми съм чела, че трябва да се купуват предпазни клинове, специални седалки, а всъщност това се оказва, че е мит. Така да, несъмнено такива митове битуват сред общата аудитория, но това няма научно потвърждение. Така че ние спокойно може да кажем, че колоезденето не увеличава риска от развитието на доброкачествени или злокачествени заболявания на простатната жлеза. Само възрастта може да се окаже такъв основен факт. А храненето, да речем, има отношение към промяната? Смята се, че някои типове храни, по принцип по-увеличените простатни жлези са характерни за нашата бялата раса, докато примерно при азиатските народи простатните жлези също боледат от тези заболявания, но не са толкова разпространени. Смята се, че това се дължи на този предимно храненето с ориз, на рибната диета и така нататък. Така, значи все пак има отношение. Само ще проверя дали има още въпроси. Предполагам, че са пристигнали. Пази абсолютно конфиденциалност на хората, които са ни писали в лични съобщения. Така, възможна ли е операцията при CA на простатата и структура на уретрата? Благодаря ви. Несъмнено е възможна. Както казах, става дума за карцином, за раково заболяване на простатата жлеза. Използват се лазерите за дезобструкция, т.е. за осигуряване на нормално уриниране. Също така трябва да се знае, че лазерната технология не позволява разпространение на процеса, т.е. при нея, тъй като не се отварят кръвоносни съдове, това е една безкръвна, почти напълно безкръвна операция, няма риск от разсейване на заболяването, за разлика от другите технологии. Виждам, че Ваня тук ни е написала и в официалните публикации, че всъщност става въпрос за баща и който в момента е с катетър. Ние в началото, първата част на разговора, много ясно ти каза за хората, които са с катетър, че всъщност това може да бъде отстранено и да... Просто дори за нас е очудващо лекарите, които работим в тази патология, че има безкрайно много хора, които живеят години с катетри. Те не знаят, че това може да бъде премахнато. Катетъра може да бъде премахнат за няколко дни. И те да останат да живеят, независимо какъв тип заболявания имат. Още един въпрос, на който запазвам името в тайна. Възвръща ли се сексуалността? Как влияе върху това? Ние говорихме в първата част на разговора, но явно все пак е важно като информация. Тя не повлиява, тази операция не повлиява сексуалността по отношение на това да я направи по-проблемна. Обикновено има една лека активизация след като се отбремени уринирането при този тип пациенти, но не може да разчитаме на това за възстановяване. Има други методи за възстановяване на сексуалността, които са абсолютно ефективни. Добре, много благодаря за този разговор. Това, което ни питате като допълнителни въпроси, как може да се свържете с доктор Калчев, колко би струвала една такава операция, той може да ви отговори на тези въпроси, а пък ние само да ви дадем координати за обратна връзка с него. Това отново ще се случи след предаването.